Съдниците мои нека хулят ме заради таз несекваща любов. Съветите ви, мъдреци, аз да изпълня съм готов. Ала отехите сърцето, що му отхвърля, що да сторя? Да замълчи, да го накарам? За чувствата да го затворя? О, сърце, незгодите понасеш с твърда воля, а липсата ще понесеш ли на онес очи, от които виното на любовта отпи?